Защо Волен говори се за пари? Пита не кой да е, а милионера Валери Симеонов. Преди 2 дни в интервю, мисля, че във Вестник Труд, може би зрителите знаят, че когато благодарение на Атака той влезе в Бургаския общински съвет, трябваше да попълни данъчна декларация за 2008 година и се оказа, че има 7-8 фирми и е декларирал доходи от 960 хиляди лева. Вестниците писаха, че само 40 хиляди не му достигат, за да стигне милион. Така че този човек, за който телевизията е само един, дори не основния му бизнес, тъй като той основно работи с търговия с недвижими имоти, печели по 1 милион всяка година, вероятно за него е непонятно защо ние се борим за 200 хиляди лева. Нали така? Знаеш, кое е интересното? Тези, които претендират, като споменатия Валери Симеонов, като отцепниците, продажници, предатели, които напуснаха групата на Атака, които твърдят, че те са по-истинските националисти, а аз съм един човек, който е предал идеите. Да. Всъщност, тези същите не ги чувам, само да ти допълня един малък детайл от кариерата на Валери Симеонов. Той не само влезе в Общинския съвет на Бургас с бюлетината на Атака, той стана председател на Общинския съвет. И в едно от първите заседания, ръководено от него, той си гласува сам да си купи парцел. Да. Аз съм 6 години народен представител, нито съм си купил парцел, нито нещо друго, като недвижим имот. Той с влизането си, първият му национален идеал беше да си купи парцел там, където му е телевизията, за да си разшири владението. След което да си прокара кабелни, пак на своята фирма, трасета за кабел по един незаконен начин, нарушавайки планове и нормативи. Всичко това той го прокара като общински председател на Общинския съвет на Бургас. Това е националиста идеалист. Безсребърник. Интересно защо този безсребърник и идеалист, който твърди, че аз съм предал идеалите на национализма, не се обади нито веднъж да каже нещо по въпроса защо на Шеврон е дадено правото да дупчи българска земя и да обезобрази и унищожи. Защо този националист, идеалист, безсребърник Валери Симеонов никато веднъж не се обади да каже нещо по въпроса защо правителството даде разрешение турски изтребители да влизат без да питат в българското небе? Защо този националист, идеалист не се обади нито веднъж да каже защо правителството взима решение да продава не да продаде, а да подари земята на циганските барони там, където те се окупирали? Защото този националист не се обади в подкрепа на нашето решение за геноцида над българите. Аз не чух той да се обажда по тези въпроси, значи той не е националист идеалист, той сигурно е бил зает, да си купува хотели. Той е бил зает да си прокара по поредното кабелно трасе, да купи поредната недвижимост и да увеличава своите милиони. Този националист, идеалист и безсребърник. Така че по това трябва хората да си правят извода, а не по внушенията на BTV или на малкото BTV СКАТ. Да, малкото BTV. Малкото BTV, малкото Босфор ТВ, както викат на BTV, в момента усилено рекламира хотелите на Валери Симеонов в Златоград, разбирам, че има негови хотели. Той там взел на времето на безценица на бивша почивна станция. По същия начин в Малко Търново имаше някакво разследване, но доколкото знам, той го е заглушил с подходящ подход към органите. Но никой не пита откъде такива големи капитали. Той декларира 960 хиляди лева. Просто укрива доходи. Никой не проверява толкова ли са, но явно те са вече изпрани. Те са декларирани, върху тях са платени данъци. Аз ще кажа много просто. С каква дейност той може за една година да натрупа такива средства? Чрез укриване на доходи и чрез рекетиране на кметове. Укриването на доходи става последния начин. Неговата фирма като кабелен оператор има N брой зрители, абонати. Те плащат своята сума по 15 колко лева за абонат и той е длъжен да декларира тези доходи в НАП, но той декларира примерно една 10-та от тези. Или една 20-та, или ако иска една 100-тна. Никой не го проверява, нито му търси сметка. Интересно защо правителството на ГЕРБ не го проверява. Той, понеже
има така легендата, че той едва ли не е опозиционно настроен. Всъщност се оказа, че правителството на ГЕРБ разчита на него, защото 2 години вече малкото BTV СКАТ разбива Атака, плюе по Атака и това върши услуга на ГЕРБ. А Бойко Борисов е обещал още 2006 година да се разсипе тази националистическа партия и тя да изчезне от сцената. СКАТ му помага прекрасно. И затова сегашното управление и в лицето на НАП не закачат Симеонов, макар да знаят много добре, защото Симеон Дянков е споделял пред мен, че той има данни, че там се укриват доходи. Но същия Дянков не довежда проверката на НАП срещу СКАТ за укриване на доходи, защото СКАТ им върши работа. BTV и СКАТ са 2 подразделения, които работят за турцизирането на България, защото разбиването на националистическия вод е прекрасно преживяване за турските спецслужби, които в този момент дават банкет и дигат на здравица за Валери Симеонов като техен инструмент и за Краси Гергов, другия телевизионен бос, като техен инструмент. Това е удоволствие и музика за ушите на турските спецслужби, за амбициите на турската държава, за която партия Атака и Волен Сидеров са черни имена и те мечтаят за деня, в който тези черни имена ще бъдат заличени от сцената. Мен ми прави впечатление, оня ден превключих на телевизия СКАТ, попаднах на сутрешното им предаване директно, където известният негов водещ, той пееше химни за ГЕРБ и за Бойко Борисов. Псалми, обадиха се зрители, опитаха се да го иронизират. Един мъж му каза: "Ма вие правите пропаганда на ГЕРБ ли? Тук в тази телевизия?" Забелязвам също така, че самия Валери Симеонов, когато обяви своята партия, каза: "Аз може би ще очудя някого, но има общини, в които ние ще подкрепим ГЕРБ, за да не пуснем ДПС, например в община Руен, за да падне монопола на турците върху тази община. Ние подкрепяме кмета на ГЕРБ, което той използва твои аргументи от 2009 година, подкрепяме Бойко, за да не му дадем основание за съглашателство с турците, примерно." Той използва тези аргументи и не можа да обясни добре, ако това е легитимен аргумент, защо 2 години плюеш Атака. Не нападаше заради това, че подкрепя ГЕРБ. Той подкрепя и Дора Янкова на БСП в Смолян и така нататък. Но той самия Валери Симеонов 2 години преди 2009 беше заедно в тандем с ГЕРБ в Бургас и сочеше това като пример, който трябва да бъде в национален мащаб. И заедно, бидейки тандем с ГЕРБ, той осъществяваше своите далавери, за които преди малко казах, парцели и други. Но нека да обобщим така нещата, защото мисля, че отделяме доста време на една телевизия, която очевидно е в услуга на Борисов и Цветанов, която е в услуга на Турция, на турските интереси, която е в услуга на всички тези душмани на България, които сега потриват ръце, че на тези избори тандема между ГЕРБ и подобни партийки, като тази на СКАТ, медии като BTV, социологически мафии, са успели да ударят и чрез фалшификация, разбира се, да снижат националистическия вод.